го чествуващи празницем святаго Йоанна Рилского чудотворца, благослови Господи и сохрани Господи на многая лета. На името на свети Йоан Рилски чудотворец в парк Рила на град Дупница. Да благодариме, братя и сестри, че парк Рила се здоби с още един параклис, защото знаеме, единия е на света Петка Параскева, другия е на свети Йоан Рилски чудотворец. Закрилника на целия православен български народ. И на онези, които изповядват другите религии, пак отиват и се молят на Рилския светец за помощ и за благословия. И нека този наш закрилник, Рилския светец, да бъде закрилник на нашата община, на Дупнишка духовна околия, на ръководството, защото ако го нямаше това ръководство, нямаше да има и този парк бил обновен в този му европейски и може би на високо ниво, дори и в Америка не се среща такъв парк. Бог да благослови всички, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Амин. Кой ще отреже лентата? Господин Кмете. Айде, нека е хаирия и за здраве да се ползва. Амин. Спаси Господи, люди Твоя, за този дъжд и светлата вода, за здраве и за лечение, сега и винаги и във веки веков. Амин. Поблагодарявам ви, живи и здрави, поблагодарявам ви, брати и сестри, да бъдат благословена Дупница, сега и винаги и във веки веков. Амин. Може да дойдете да си откъснете от питката и да си топите в медеца. Господин Кмете! Потребава да свали кривъртата. Сега, дай да караме това. Да караме, да го караме. Да, помагаме вече. Дай. Минал следе, да. Един е чедър. Един са високи вече ушията. Дай, може. Чакайте малко да влезна. Браво. Малко ще влезна. Чакайте малко. За вълъшки, абсолютно. Малко ще влезна. Ето ти Много го знаеш. хубава ли е така?